Превръщането на киберсигурността в официална професия в България ще промени ли по някакъв начин картината, свързана с киберсигурността, киберпрестъпленията, киберзаплахите и киберобразованието? В България нямахме професионалисти по киберсигурност до момента. И сега вече рязко ще имаме. Официално. Сега имаме рамка, по която ги обучаваме. И това е огромен напредък и Министерството на Колко години беше тази битка? Аз си спомням, че тя беше доста дълга. Над 5 е осъзната. И това е мотивация от проекта на Европейската агенция за мрежова информационна сигурност ЕНИСА, защото ЕНИСА каза, няма специалисти по киберсигурност, има хора с различни експертизи. И ние тези експертизи ги разделяме на 12 роли и всяка една роля трябва да има умения и знания, като има няколко ниво на експертност в съответните роли. И тук отиваме към този момент за експертизата, а не за просто надписа експерт. И това, като ние направихме, мисля, че сме единствена държава, която го е направила на ниво Министерство на образованието. През експертния съвет и експертите, които бяха ангажирани от МОН, цялата рамка за умения и знания за киберсигурност е пренесена в 3-4 образователна степен. Това означава 10-12 класи колежи. Така че от 2026 България ще може да започне да обучава експертни роли. И това, което е хубаво, е, че когато завършите информационни технологии, искате да се занимавате с киберсигурност, може да минете специализация. Или когато сте юрист, искате да занимавате с киберсигурност, може да минете специализация. Или когато сте психолог, искате да занимавате с киберсигурност, може да минете специализация. Защото киберсигурността е наука, която свързва човека и цифровата среда. Няма киберсигурност без хора. Защото жертвите са хора и злодеите са хора. Към момента, машината е посредник. Машината е инструмент. Все още няма осъзнато самостоятелно действие на машина, която да иска да навреди на човек или машина да повреди на друга машина. Това е шанс и опит да поставим наистина човека в средата. Киберсигурността е наука за хората. Като си говорим за хората, да завършим с една тема, която тя би следвало да бъде тема на отделен проект. А именно любовта и киберсигурността. Преди години, когато технологиите не бяха толкова напреднали, си говорихме за измами и така нататък, но сега вече си говорим за любов с ботове. Докъде може да стигне тази любов? Романтичните измами винаги са били топ престъпления. Особено с африканци, както обичаше да разказва Явор Колев. Да, въпросът е защо... И с войници, нали? Така бяха модите. Да. Защо африкански държави са начало на романтичните измами, не защото са най-добрите виртуални любовници или с най-богата душевност, просто защото го правят от много години и затова са развили най-добрите техники. Но тогава имахме физическа друга страна, а сега имаме технологична сега използваме същия канал, но това, което се променя, е, че разговорът беше човек. Киберпрестъплението се изпълняваше в дигитална среда, но двата субекта бяха хора. И понеже няма хора, а бизнесът расте, затова изкуственият интелект започва да бъде обучаван и му се създават модели, в които той започва да симулира поведението на тези много добри измамници. Така че в контекста на киберпрестъпленията, романтичните измамени започват да преминават през агенти с изкуствен интелект, които симулират поведение и се настройват към отсрещата страна, така че да могат емоционално максимално да я експлоатират. Тук има един също много интересен аспект, в който компаниите започнаха да създават романтични връзки през агенти и има хора, които изцяло създават романтична и емоционална връзка с аз би ги нарекал с моделен изкуствен интелект. И то става още по-страшно, Калина, защото... Това е питането ми, как борим защото се генерират изображения. И тези изображения изцяло пасват на желанието ни за възприятие. А изображенията вече започват да се превръщат в видеа. А видеята вече започват да имат глас. Тези видеа стават аватари. И в един момент
Ако преди двама човека са си говорили през цифров канал и си изпитвали романтика и емоции и има ограничения между човешките възможности на двете страни, в момента генеративният изкуствен интелект няма граница за това да експлоатира и да създава илюзорните светове. И тук идва големия проблем на това ниво дали хората се влюбват в модели на изкуствен интелект. Истината е, че това е сериозен проблем, защото те стават уязвими. Ако го вкарате в VR, съвсем губите представа, но има и друг казус на влюбването, което не е влюбване в модела и комуникацията с него. Това е изпадане в емоционална зависимост към инструменти за изкуствен интелект. И ставате зависими. Изцяло вярвате на това, което те ви кажат, изцяло ги ползвате за всичко, от което се нуждаете. Преставате да разсъждавате и мозъка ви да почва да закърнява, не проверявате, а от другата страна, собственика на изкуствения интелект може леко да ви насочва, да ви моделира. Или не е чак толкова леко? Което е леко е по-ефективно. Принципа на жалбата. Заради това Европейския съюз излезе с един закон, той е акт, който се казва изкуствен интелект, който трябва да има прозрачност, защита на интелектуалната собственост и етичност на моделите. Не използвайте приложения и модели на изкуствен интелект извън границата на Европейския съюз, защото там никой нищо не може да гарантира. Дай Боже да въобще да не се стига до такива практики, но в крайна сметка ние е добре да помислим за превенцията, а не за последствията, нали така? Но пак като се върнете към цифровата хигиена, пак отиваме до едно нещо. Ако не внимавате с кого разговаряте, ако не внимавате какво споделяте, то това може да бъде използвано срещу вас. Затова бъдете умни.